Разбирането на Software Development Life Cycle процесът е ключово за успешното изпълнение на тестове и гарантиране на качеството на софтуерните продукти. Сега ще ви представя етапите на този жизнен цикъл: анализиране и планиране, определяне на обхвата, целите и стратегиите за проекта, проектиране, създаване на архитектурни и дизайнерски планове за софтуера, изпълнение, реализацията на дизайна, която включва програмиране и кодиране, тестване, проверка на софтуера за грешки, уверяване в качеството и осигуряване, че той отговаря на изискванията, внедряване, поставяне на готовия софтуер в работна среда за крайните потребители, поддръжка, отстраняване на бъгове, въвеждане на подобрения и обновления, осигуряване на дългосрочната стабилност на софтуера. Ако искаш да разбереш как да станеш част от хората, които гарантират качеството в софтуера, посети нашата интернет страница или ни пиши.